Здравейте, приятели! Днес продължаваме нашия цикъл лекции за картите Таро. Първата карта, за която ще говорим, е картата Глупака. Всички много добре познавате това изображение на тестето Райдър Уайт, в което е изобразен глупакът, на което е изобразен млад принц, цитирам по памет, който стои на ръба на скала и се възхищава на безкрайността и красотата на природата. Жълтия фон символизира божествената същност на природата. Бялата роза в ръката му е символ на неговата душевна чистота. Също така турбичката, която той държи на рамо, като един пътуващ откривател на Вселената. И така нататък, и така нататък. Това е много красиво изображение на картата Глупака, но за да се върнем, за да открием всички тайни в Таро, ние ще се върнем много назад в миналото, именно от първите ни познати карти Таро. И когато видиме това изображение на картата Таро, това е изображение от Висконти Сфорца, Тарото, ето ги, тогава виждаме, че липсва първото нещо, което липсва всякакво животно. Нямаме нито кученцето в краката му, което го предупреждава за надвисналата опасност. Няма крокодил, пиленце или котенце или някаква друга животинска фигура. Просто имаме едно момче с смъкнати панталони, с прокъсано долно бельо, което държи бухалка бухалка през рамо. Няма също така и пътуващата турбичката за път. В главата му има корона от пера. На картата ние много ясно виждаме, че имаме един младеж, който е израснал в дивото, който е скъсал с цивилизацията, или човек, който няма нищо общо с цивилизования свят. Това много ясно ни дава отправни точки, кой е нашия герой, кой е изобразен на въпросната карта. И тук много ясно става въпрос, че на картата ние виждаме младия рицар или младия бъдещ рицар сър Пърсифал. Но кой е той? Кой е Пърсифал? И защо е изобразен по този начин? Пърсифал е син на цар Пелинор, който загинал в битка. И неговата майка, за да го запази, защото тя загубила и тримата си синове, пуснала най-малкия син в гората, да живее като маугли. И така живял младия Пърсифал, докато един ден не срещнал 5 рицари в лъскави доспехи и решил, че това са ангели. И ги последвал. Именно така започва пътя на Глупака, пътя на посвещението на малкия маугли в един от най-великите рицари на кръглата маса. По-късно картата Глупака претърпява редица промени в своето изображение. Иконографията в картите Таро много рязко се сменя от късна готика към Ренесанса. Но благодарение на какво се дължи това? Кои са факторите, за да дойде Ренесанса и за да се промени изображението, а също така да се промени и нашия герой? Има два основни фактора. По това време в Европа се случва най-големия крах на банките и всички държави обедняват ужасно много благодарение на краха на 2 банки в Флоренция. Някои държави обявяват банкрут и хората губят своите пари.
Именно така в градската култура се появяват скитниците. Но втория фактор за цялата тази промяна, за целият този драматизъм в мисленето, който ще настане по-късно, е голямата чума. Голямата чума кара хората да преосмислят цялата си концепция за Бог, цялата си концепция за съществуване, защото в едни големи градове, като Париж, Лондон, населението измира с 80%. Тоест, от всеки, представете си, от всеки ваш близък, само двама остават живи, останалите 10 умират. И именно това кара хората да преосмислят цялото си съществувание. И именно в картата на тарото на Мантеля ние виждаме това е от колекцията на графиня Десте, едно тароче, което няма много общо с съвременните карти таро. Но в тарото на Мантеля ние виждаме как нашия герой вече е изобразен като мизеро, като бедняка, като човека, който няма никакви доходи, оставен на съдбата, живее сред някакви разрушения. По-късно се появяват и няколко изображения, които са много интересни. Това е вариант на тарото на Чарлз Пети, в което ние виждаме главният герой да е изобразен като един шут, като един пътуващ цирков актьор. Не по-различно е изображението в Соло Боската, където ние виждаме пътуващия актьор. Актьора, който преминава от един град в друг град, който няма сигурни доходи, но именно така, по този странен начин се разпространява и културата между различните италиански градове. Именно тази класа на скитниците, тя ражда градската култура. Именно тези долни слоеве, най-ниски слоеве, които са загубили парите си и близките си, от тях започва новата промяна в обществото. И именно глупака придобива една съвсем различна роля. Ролята на хитреца, който надхитрява обществото. Хитреца, който побеждава статуквото. Шута, пътуващия актьор, Марков, Хитър Петър в България. Ние имаме също такъв герой, Страдин Ходжа или Тил Шпигел. Във всяка една култура се появява ролята на глупака, който влиза в ДНК-то на нашата европейска култура, на нашата европейска цивилизация. От тук нататъка глупака ще стане най-известният герой в нашата култура. Той ще бъде рисуван, ще бъде филмиран, ще бъде описан в книги и ще бъде най-известният герой след Исус Христос, след масите. Човека, малкият човек, който побеждава Голиат. Това това се случва с картата Глупак. Но много интересно е изображението в Марсилското таро, което е малко по-късно, изобразено от Марсилио Фечино. Ето го. Където виждаме пак глупака с характерните си атрибути. Именно тук се появява турбичката, ето я виждате, турбичката, бастунчето, с което, или тояшката, с която той пътува. На главата си има
същата тази шапка, която е характерна за епохата, но и характерна за шутовете. Животното, което му съдира задните панталони, е един рис, едно голямо коте. Много често го изобразяват и с съдрани панталони, и от които се излезли неговите тестикули. Какво символизира риса в тази карта? Има много противоречиви мнения, но Марсилио Фечино, като един много добър майстор, вкарва риса, който е животно, от фамилния герб на фамилията Медичи, именно в ролята на това, че колкото и да е силна тази класа на скитници, то зад колисието винаги ще им съдира задника. Глупака винаги е начало в пътя в едно невероятно пътуване. Глупака винаги е едно грандиозно начало в нашето посвещение като хора. Глупака носи нови неща, непредполагаеми за обществото. Той има друго виждане, друга ценностна система, която няма общо с моралните виждания в съвремието, в което се намира. Това е характерно за всяка една епоха. Колкото и да се променя образа, колкото и да еволюира, идеята за глупака, тя е като главен герой, като който тръгва благодарение на вярата си към някаква непостижима цел, винаги ще остане. И именно в това е ролята на глупака в нашето... Именно това е ролята на глупака в подредбата на картите Таро. Когато се падне глупака, опитайте се да разгледате нещата не така, както ви ги казват вашите близки, както ви ги казват вашите приятели, а се обърнете вътре в себе си и намерете тази вяра, че вие имате специално предназначение. Това е всичко от мен. Ако са интересни моите лекции или моите разсъждения за картите, не забравяйте да се абонирате за канала. Не забравяйте да натиснете камбанката, за да получите следващата лекция за картата Магьосника. Едно съвсем различно виждане на картата Магьосника, което предстои да запишем. Благодаря.